Да, знам, че сте заети. Кой не е зает в наши дни? Лошото е, че почти всички сме заети с неща, които не ни въодушевяват, не ни носят много пари и не подобряват особено живота ни. Затова ви предлагам следното. Да ви запозная с най-добрата, според нас, бизнес възможност на света. Знам, че твърдението е доста смело, но ако имате търпение да ме изслушате през следващите 10 минути, ще ви обясня какво ни кара да мислим така. Готови ли сте? Всичко започва от нещо чисто и здравословно и от един човек с чудесна идея и много ентусиазъм. Разраства се в невероятна компания с продукти и бизнес възможности, които променя живота на мнозина. Днес е световен феномен, който укрепва здравето на милиони хора и напълно променя начина им на живота. Става дума за Forever Living Products. Простичката идея, от която се заражда компанията и близо 9 милиона души, развиващи независим бизнес, е следната. Един натурален, висококачествен, здравословен продукт да може да направи живота на човека по-добър по два начина. Първо, да дарява повече здраве на този, който го употребява. И второ, да предлага потенциал за по-богат и добър живот на всеки, който наистина желая да го постигне. А кой е човекът зад идеята? Рекс Моан. През 1978 година в малък офис в Феникс, щата Аризона, Рекс разработва невероятна напитка от алоэ вера и я съчетава с простичък маркетингов план, който позволява на потребителите да изграждат свой собствен бизнес с продукта, който обичат. Резултатът е Forever Living Products и за 30-те години изминали от тогава, растежът на компанията надмина всички очаквания. Днес Forever Living Products предлага около 200 продукта за здраве и красота в над 125 страни по света с помощта на 9 милиона души, които се радват на натурални, здравословни продукти и предимствата да притежаваш собствен бизнес. За успеха на FLP имат заслуга хора от почти всеки континент и култура. Хора като вас. А каква е уловката? Защо Forever Living Products е подходящ за толкова много хора навсякъде по света? Хайде, останаха ни само 8 минути да разберем. Причините за успеха на FLP са толкова, колкото и дистрибуторите на компанията по света. Но тъй като времето ни притиска, ще се съсредоточа върху най-важната. Ето това листо алоэ вера. То е едно от милионите, които FLP отглежда и преработва в плантациите си в САЩ, Мексико и Доминиканската република. Защо алоэ вера е толкова специално? Защото то е едно от най-полезните растения в природата, както за външно, така и за вътрешно приложение. Нека започнем с кожата. Почти всички знаят, че за нея едва ли има нещо по-полезно от чисто алоэ. То успокоява, умекотява, подмладява. То е като аптечка за първа помощ, когато искате да поддържате здравия и млад вид на кожата си. Но това, което вероятно не знаете за алоето, е какви са полезните му свойства, когато се приема вътрешно. То представлява здравословна хранителна добавка, която ви зарежда с над 200 хранителни състави, сред които са 12 витамина, 20 минерала и 18 аминокиселини. Алоето помага за изчистването на храносмилателната система, допринася за поддържане чисти стените на червата, за да усвояват по-добре незаменимите за здравето вещества от храната, която приемате, което е равнозначно на по-добро здраве. А как да гарантираме, че едно толкова полезно растение достига до нас в състояние най-близко до естественото, като контролираме всяка стъпка от процеса? Именно това правим в FLP. От отглеждането, прането, преработката, при която листата на алоето се измиват, побелват, пресоват, за да се извлече полезния гел. И накрая преминават през патентован процес на стабилизация, който защитава гела от окисляване и запазва полезните му качества. Мислите, че всичко това е достатъчно, за да се гарантира високо качество, но FLP не спира до тук. Ние изследваме гела многократно, за да се убедим в неговата чистота и полезни свойства. Щом премине тестовете, той е готов да стане част от един от над 150-те продукта на Forever. Като този гел от Aloe Vera. Първият продукт на Forever и все още е най-популярният. Но се надявам, че сте жадни, защото предлагаме още нектар от алоя и боровинки, нектар от алоя и праскови, Forever Freedom с глюкозамин, хондроитин и MSM за здрави стави. И Поместин Power, най-добрата антиоксидантна напитка. Forever Living предлага още над 20 хранителни добавки, всяка от които съдържа уникална комбинация от витамини, минерали, билки и други полезни съставки, за да набавим на организма си всичко необходимо. А натуралните пчелни продукти винаги са били важна част от хранителните добавки на FLP. Благодарение на високоенергийната храна, произвеждана от пчелите, те подпомагат обмяната на веществата и имунитета. Освен това ви предлагаме и продукти за грижи за кожата. Пълна гама от кремове и лосиони, обогатени с алоя за почистване, хидратиране, омекотяване и тонизиране на кожата от главата до петите.
а декоративната козметика Соня допълва здравия ви и привлекателен външен вид с увлажняващи кремове, които се грижат за кожата. В наши дни голяма част от науката за храненето се занимава с поддържане на здравословно тегло. Ето защо Forever Living Products разработи програми от продукти, които ви помагат да отслабнете и влезете във форма разумно и трайно. И накрая, ако искате да почистите зъбите си или дома си, продуктите за лична хигиена на FLP са на ваше разположение. Така, едно полезно растение се превръща в някои от над 150 продукта на FLP и всеки от тях е природен източник на здраве и красота. Сега, когато вече имате представа колко хубави са тези продукти, нека ви покажа какви невероятни неща правят хората с тях. Елате с мен! Добре, вече научихте нещо за Forever Living Products. Знаете малко и за полезните свойства на алоэ вера и как на базата на това невероятно растение разработихме цяла гама забележителни продукти за здраве и красота. Сега сигурно си мислите. Добре, значи всички ще използваме тези чудесни продукти и ще живеем дълго и щастливо. Прав ли съм? Не съм. Може би така свършват повечето хубави истории за качествени продукти, но не и нашата. Тя едва сега започва. Защото как да се здобиете с тези продукти и какво може да направите с тях е една съвсем нова история. Защото няма да откриете продуктите на Forever тук, тук или тук. А ще ги намерите в дома на свой познат, който ги използва и ви ги препоръчва. Тези продукти и уникалния им начин на разпространение превръщат хората в нещо повече от обикновени клиенти. Близките и познатите им искат да научат повече за продуктите, които не са виждали досега. Задават им въпроси, искат да ги опитат, взимат ги назаем. И съвсем скоро някой пита, как мога да се здобия с още от това? Накратко, това е начинът, по който се продават и разпространяват продуктите на FLP. Вместо рекламни кампании за милиони долари, ние оставяме продуктите да говорят сами за себе си, а чудесните ни клиенти да правят онова, което им идва отвътре. Хората използват продуктите, виждат резултатите, обикват ги, споделят ги с роднини, приятели и колеги. И процесът се повтаря без край. Скоро клиентите стават дистрибутори, като продават на други хора и ги спонсорират. Като възнаграждение за личната реклама и разпространение, дистрибуторите на FLP получават бонуси за продуктите, които те и техните сътрудници купуват. Ето, това е тайната. Как една малка компания от Аризона се разрасна и днес работи в над 125 страни по света, а годишните й обороти надхвърлят 2 милиарда долара. Имайте още малко търпение, защото ми остават няколко минути. Невероятният растеж не е най-вълнуващото в този бизнес. Всяка голяма мултинационална компания може да ви разкаже чудесна история за своя успех. Най-вълнуващото в Forever Living Products е, че заедно с компанията растат нашите дистрибутори и техния бизнес. Техните истории за успехи са по-интересни. За някой работата като дистрибутор на FLP е просто добър начин да припечелват допълнителни доходи, но за много други Forever е бизнес-възможност, която напълно променя живота им. Щом можете да печелите от покупките на всички, които вие запознавате с компанията и от покупките на хората, които те на свой ред запознават с FLP и така нататък, за период от 6 месеца до 1 година можете да си изградите значителни месечни доходи. А за няколко години е възможно напълно да промените начина си на живот. Точно това правят хората в момента в Япония, Нигерия, Германия, Мексико, Хонг-Конг, Бразилия, Норвегия, Турция, България, Съединените щати и много други. Хора от всяка националност и с най-различни професии изграждат живот, за който дори не са мечтали. Трябва да признаете, че удивително какво могат да направят едно растение и една компания. И как започвайки от това, можем да направим това. И това. И това. Как една история се превръща в милиони истории. Как една компания се превръща в милиони успешни предприятия по целия свят. Добре, 10 минути изтекоха. Благодаря ви за отделеното време. Вече можете да се върнете към заетото си ежедневие. Или, може би сте готови да си изградите ново. Задайте си въпросите. Впечатлени ли сте от философията и стабилността на Forever Living Products? Бихте ли използвали продуктите на FLP? А вашите близки и познати? Имате ли желание да положите усилия, за да постигнете успех като дистрибутор на FLP? Ако отговорът ви е да, говорете с човека, който ви препоръча да гледате този филм. Изминалите 10 минути може да са били просто приятна почивка от забързаното ви ежедневие. Или пък началото на един напълно нов живот. Изборът е ваш.